Искам да подкрепя лекарската гилдия, която е подложена на жестоко агресивно поведение от страна на пациентите, които не осъзнават на какво са подложени медицинските работници, на часове работа, на часове отдаденост, на това, че правят каквото е възможно и каквото е по силите им, за да излекуват пациента. Никой не иска да вреди на пациента. А има ли ситуации, в които ви е страх предвид тези неща, които стават някои? Разбира се. Как ще ни е страх? Ние сме сами. Ето, аз съм на 28 години и дежуря сама с сестра. И посред нощите може да дойде някой просто да ме нападне. Никакви мерки не се взимат. Ние също сме тук, даваме дневни, нощни дежурства и нас не е страх, защото има доста агресивни пациенти. Нашите колеги, които отдават живота и здравето си, за да помогнат на хората и в замяна на това, за съжаление, получават това негативно отношение. Как ще ни е страх? Ние сме сами. Ето, аз съм на 28 години и дежуря сама с сестра. И посред нощите може да дойде някой просто да ме нападне. И според мен трябва да се променят законите. Тук вече парламентът трябва да работи. Да се криминализират тези деяния.